Миналата година плюс 2026 година също са исторически за нашия сектор, сектора на допълнителното пенсионно осигуряване. От март месец 2026 година беше приета една основна промяна в Кодекса за социално осигуряване, а именно за въвеждането на мултифондовия модел. Вече всички осигурени лица ще бъдат и техните средства в втория и третия стълб на пенсионното осигуряване ще бъдат управлявани на принципа на жизнения цикъл и за да може 1 януари 2027 година да имаме възможност едно осигурено лице вече да има такава инфраструктура, че да може да избере дали парите ще му се управляват по-динамично, дали ще остане в приблизително балансираната схема на рамка и задължително, което беше ключово важно също да подсигурим осигурените лица пред пенсия, че 3 години преди пенсионна възраст техните пенсионни средства и спестявания трябва да бъдат управлявани консервативно. Една реформа, която беше водена от комисията и продължава да бъде водена от комисията по финансов надзор с изключително висока важност, освен за сектора и за цялата страна и за интересите на всички осигурени лица.